Навсякъде около нас говорят за създаване на собствен бизнес. Това е бил начинът, по който може да печелим най-добре пари. Както Юли Тонки говори само за това, но не знам дали е истина. Но за хората, които вероятно нямат такива средства за собствен бизнес и мислят, че това няма да се случи или нямат някаква сериозна идея, но така иначе имат желание, искат и да увеличат дохода си, единствения и разумния и справедливия начин, според мен, разбира се, защото това правя, видял съм резултата, това е мрежовия маркетинг. Мрежовия маркетинг какво е? Това е да споделяш на хората твоето задоволство от определена услуга или продукт, твоето компетентно мнение като доволен потребител. И нищо повече. Оттам нататък се иска само постоянство и желание да се учиш. Има кой да ти помага. Не е необходимо да имаш образование, не е необходимо да учиш някакви сложни системи, схеми и така нататък. Преди всичко в полза на хората, като разберем какви са тяхните нужди и желания и да видим дали можем да сме им полезни. Това е мрежовия маркетинг. Ако желаете, ако сте от тези хора, просто може да ни последвате или да се запишете в линка в първия коментар за безплатна консултация и ще видим изобщо дали може да сме ви полезни.